път номер 55. Един от 18-те туристически маршрута на Норвегия. От тук до Лом 82 км, а до Фортун 4 км. Значи т.е. от Фортун ще започне изкачването към високата планина. Това е пътя, който ще му отведе до Лом, а оттам от Лом поемам към Гейрангер фьорд. Но първо там имам да се скача към Далсниба. Едно хубаво място, където има невероятен пейзаж към тази фьорд и към град Гейрангер. Навсякъде около фиордите има спускащи се водопади. Това е нещо невероятно. Невероятна природа, невероятен пейзаж. Няма как да не отделяш време да снимаш природата. Не като турист, а да се докоснеш до самата природа. Другото е такова велосипеда ми. Както виждате, природата е доста впечатляваща. Вече около 10 на дена съм. А повече от 10 на дена съм в Норвегия. Но приключението ми през фиордите, втория път в Норвегия, в който съм, е много пленителен. Сега, тук е още има и голестен пояс. Ден 43. 6 май 2019 година. В момента се намирам в град Фортун, село Фортун, малко селце, в полите на скандинавските планини. Намирам се на Согнефилет, път номер 77, това е туристически път, към град Лом. Лом, не знам точно как се произнася. До там съм около 80 км. Не е малко, но изкачването е много стръмно. Часът в момента е 10.55 местно време. Днеска малко е слънчево, което е добре за изкачването ми. Само където има сянка е много студено. В момента се малко потеглям. Надявам се за 2-3 часа да се кача на билото на планината. Но за сега все още не мога да отговоря. Когато стигна горе, пак ще видя как ще е времето, защото сигурно ще има и сняг и много вятър имаше и сутринта, и сигурно и горе ще има много вятър. Така, това е за сега. До скоро! Road 55, Norway, National Tourist Road. This point is 1,000 meters above sea. My bike and point 1,000. We have walking maybe 400 meters with
Going to mountain. Hello, hello, hello. I'm so bad at it, but I want to go to mountain and to the village warm. Часа вървение и около 5-10 минути каране из планината, вече съм на 1400 метра морска височина. Това е най-високата надморска височина по целия ми маршрут за Скандинавия тази година ще бъде. Извинявам се само собира, където се, че ми замръзна ръката. До тук пътя вече много стръмен. Почти нямаше равно място. И не съвсем малко равни места имаше, но само е тук на високото. В 11 часа тръгнах от долу от 0 метра морска височина. В 16 часа бях на 1000 метра морска височина. Сега часът е, само да погледна на компютъра ми, ще се гледа. Е 18.55. Значи 18.55 километър 20. Температурата е много ниска и просто търът ми е падна. Тук съм изминал 3485 км от България. На всяка има сняг, тъй като Скандинавия е точно така винаги. Температурата в момента е минус 3 градуса и половина, 55%. Ето ги. От 55% влажност, минус 3,5 градуса Целзий. Това е доста екстремна температура и имам 19 км, докато се спусна до по-ниската част, до само да се сетя как се казваше, до по до зеления, до лесопояса. Зелената част, където е по-ниско. Значи от тук е, и сега се спускам с 10% наклон. Е пътя, доста стремен е. Ами това е. Достигнах най-високата точка на Скандинавия. Пътя. Това е планината